2014 година и в момента отново се намираме на брега на Атлантическия океан, т.е. на около 50-100 метра над Атлантическия океан. Днеска е 64-я ден, както сега в България, и се намираме в Португалия, близо до Кабо да Рока, който е на 100 км на юг, колко предполагам, и караме по Атлантическото крайбрежие. Решихме да посъкратим пътя от Франция до Португалия, като преминахме през Камино де Сантьяго, през Испания, през Памплона за мора. И тук в Португалия долу горе си мислихме, че можем да прекараме по-малко дни, но се оказа повече, тъй като имаше много изкачвания и спускания, които много изтормози много, и едно мое падане, което също беше доста жестоко. В момента още ма боли крака, но да справим. От тук пътя не продължава към Тарифа, поръче минем през Кадис, Трафалгар и се спускаме към Тарифа. При малко, ето това не беше снимачната площадка, е там скалите, където мога па една голяма вълна. Но снимките са просто невероятни, пейзажа невероятен и самите самата природа, хората. Това е пътешествие, което сигурно съм го мечтал от години, но сега вече се отбълза. С този клип искам да благодаря на всички приятели, на спонсорите, на всички хора, които ме подкрепят планите 2016 година и желаят да го подкрепят до края. Един от мостовите. Това е още по-назапад. Това е 2016 година.